разнообразие. Индия е дом на над 91 000 вида животни, включително тигри, слонове, носорози и пантери. В страната има 104 национални парка и над 500 резервата за диви животни. Водата на река Ганг и влажните зони поддържат редки видове делфини, а в западните пустини на Раджастан живеят антилопи и лисици. В Индия се срещат всички основни климатични пояси от арктическия студ на Хималаите до тропическите гори на Керала. Това прави страната уникална не само културно, но и природно. Местната флора и фауна са част от традициите, фестивалите и религиозните ритуали. Много животни са символи на богове или на късмет. 15. Кастовата система. Социална сложност. Въпреки официалното премахване на кастите след независимостта през 1947, кастовата система все още влияе на обществото. Основните категории са брамини, жреци и учени, кшатрии, войници и управници, вайшии, търговци и земеделци, и шудри, работници и слуги. Социалните взаимоотношения, браковете и дори професиите понякога продължават да се определят от кастата. Въпреки това младото поколение и големите градове все по-често игнорират тези ограничения, а законите гарантират равни права. Това създава постоянен баланс между традиция и модерност. 16. Фестивалите. Цветове, светлина и шум. Индия е известна със своите пищни фестивали. Холи, фестивалът на цветовете, превръща улиците в истинска дъга от прахообразни бои, където хората играят, пеят и се смеят заедно. Дилуали, фестивалът на светлината осветява всяко домакинство с хиляди малки лампи и фойерверки. Фестивалите не са само религиозни, те са социални събития. Семействата се събират, обменят подаръци, приготвят храна, а улиците оживяват с музика, танци и шествия. Тези празници са жизнено важна част от индийската култура и националната идентичност. 17. Чай. Напитката, която свързва нацията. Индия е най-големият производител на чай в света, с плантации в Асам, Дарджилунг и Нилгири. Чаят не е просто напитка, той е социален ритуал. В малките градове, чай столове, чай стаус, са център на ежедневната комуникация. Хората обсъждат политика, спорт и живота. Чаят варира от силен и черен с подправки, масала чай, до лек и ароматен, отгледан в планинските райони. Той е символ на гостоприемство и традиция. Никой посетител в дома не остава без чаша чай. 18. Спортове. Крикетът е почти религия. Крикетът в Индия не е просто спорт, той е национално явление. Мачовете обединяват хората от всички социални слоеве, религии и региони. Звездите на крикета се почитат почти като богове. Други популярни спортове включват хокей на трева, футбол и традиционни игри като кабади. Спортът е начин за социална мобилност. Много млади хора мечтаят чрез спорт да излязат от бедните квартали и да достигнат слава и финансов успех. 19. Аюрведа. Древната медицина. Аюрведа е над 5000 години стара система за здраве, която все още се практикува активно в Индия. Тя разглежда тялото, ума и духа като едно цяло и използва билки, масажи, диета и медитация за поддържане на здравето. В съвременна Индия има болници и курорти, специализирани в аюрведа, където хора от целия свят идват за лечение и профилактика. Тази древна наука оказва влияние и върху съвременната фитнес и хранителна култура. Много храни и напитки, използвани по целия свят, имат корени в аюрведа. 20. Кашмир. Земя на контрастите. Кашмир, известен като рай на земята, е планински регион с невероятна природна красота, езера, долини и снежни върхове. Традиционният начин на живот включва такани шалове, килими и дърворезби, които се изнасят по целия свят, но регионът е и зона на политически конфликти, което прави живота на местните труден. Все пак красотата и културното наследство на Кашмир продължават да вдъхновяват художници, писатели и туристи. 21. Индийската железопътна кухня. Влаковете в Индия не са само транспорт, те имат и собствена кухня. Пътниците могат да се насладят на местни ястия по маршрута,
от пълнени парати и ориз с карите до сладкиши като джалеби. Този феномен е уникален. Храната се приготвя на специални кухни в централните гарови станции и се доставя топла във вагоните. По този начин дори пътуващите с икономична класа могат да опитат богатството на индийската гастрономия. 22. Религиозни палати и архитектура. Индия е известна със своите храмове, джамии и дворци, които впечатляват с мащаб, детайли и история. Например, златният храм в Амритсър е осеян със злато и символизира духовна хармония, а Хава Махал в Джайпур е построен така, че жените на двореца да наблюдават улицата, без да бъдат видени. Архитектурата в Индия е смесица от индийски, персийски, монголски и колониални влияния. Всяка сграда носи история и социален контекст, символ на власт, религия или културна идентичност. 23. Местни фестивали на светлината и водата. Освен Дюали и Холи, Индия има десетки локални фестивали, свързани с природата. Например, Ганеш Чатуртхи празнува бог Ганеша с огромни статуи и процесии, докато Читрадурга Дасара е празник на победата над злото с шествия, танци и декорации. Много фестивали са свързани с водата. Реки и езера се украсяват с лодки и лампи, а хората участват в ритуални купания и шествия. Това съчетава религия, традиция и социален живот. Общностите се обединяват в радост и красота. 24. Индийската музика. От класическо до кино. Индийската музика е изключително разнообразна. Класическата музика включва раги, които се изпълняват с ситар, табла и флейта и имат строго определени правила за мелодия и ритъм. Съвременната музика в Боливуд съчетава класическо, народно и западно звучене, създавайки уникални мелодии, които се пеят в цялата страна. Музиката е част от живота от храмовете до улиците и киносалоните. 25. Индийските планини. Хималаите и не само северната граница на Индия се простира до Хималаите, където се намират някои от най-високите върхове на планетата, включително Канченджанга. Тези планини са не само природен феномен, но и духовен център. Манастири, йога ашрами и религиозни пътеки се крият сред снежните върхове. В южната и западната част на Индия има други планински вериги като западни и източни гати, които също са дом на уникална флора и фауна. Планините осигуряват вода за реките, които поддържат цялата индийска екосистема. 26. Шахмат. Играта, родена в Индия. Индия е родината на шахмата, стратегическата игра, която се разпространи по целия свят. Първоначално се е наричала чатранг и е играна още през 6 век. Играта не е просто забавление, тя учи стратегия, търпение и мислене няколко хода напред. Днес Индия произвежда световни шампиони и организира международни турнири, а шахматът остава символ на интелектуално наследство и културна гордост. 27. Индийската литература. Древна и модерна Индия има едно от най-богатите литературни наследства в света. Древните санскритски текстове като Веди, Махабхарата и Рамаяна описват философия, етика и митология. Съвременната литература включва автори като Рабиндранат Тагор, първият азиатец, получил Нобелова награда за литература през 1913, и Арвинд Адига, съвременен писател, който печели Ман Букър. Литературата в Индия е мост между минало и съвременност, религия и ежедневие. 28. Индийският космически потенциал. Чандреян и Манауян. След успеха на мисията Манауян, Индия продължава да развива космическата си програма. Мисията Чандреян цели да изследва Луната, а ISRO планира бъдещи мисии за астероиди и дълбок космос. Тези постижения доказват, че Индия е не само страна с древна история, но и модерна сила в науката и технологиите, способна да се конкурира на глобално ниво с ограничен бюджет. 29. Индийската кухня. Регионални чудеса. Индийската кухня е изключително разнообразна. Всяка област има свои уникални ястия, от пикантните карита на север до морските деликатеси на юг. Уникалният микс от подправки, ароматни масла и свежи продукти създава вкусове, които не могат да се намерят никъде другаде.
Уличната храна е културно изживяване. Дхоса, самоса, панипури и чаат привличат както местни, така и туристи, а всеки регион предлага свои специалитети. 30 индийските пещери. История, изкуство и мистерия. Индия има невероятни пещерни комплекси като Аджанта, Елефанта и Елора, издълбани преди повече от 1500 години. Те са пълни с фрески, скулптури и религиозни мотиви, отразяващи будизма, хиндуизма и джайнизма. Много пещери са били манастири или храмове, където монаси живеели и медитирали с години. Днес те са не само туристическа атракция, но и свидетелство за художествената и духовна култура на Индия. 31. Индийските пустинни фестивали. Оазиси на културата. В пустинята Тар в Раджастан се провеждат ежегодни фестивали като Пушкар Камел Фейр събитие, което събира хиляди животновъди, артисти и туристи. Празникът включва шоу с камили, състезания, танци и музика, съхранявайки древни традиции на племената и селските общности. Това е уникална комбинация от икономика, култура и развлечения в сурова природна среда. 32. Индийският театър. Живото изкуство на нацията Индия има богата театрална традиция, която включва класически форми като катхакали, калари и раманаяна драма, но и съвременни постановки на английски и хинди. Театърът не е само развлечение, той предава история, митология и социални послания. В селата, дори и днес, представленията са основен начин за обучение и забавление. 33. Индийските езера. Природни чудеса и мистични легенди. Индия има хиляди езера, от Танга в Хималаите до Чилакало в Керала. Много от тях са свещени. Вярва се, че водите им лекуват или носят благословия. Езерните райони са дом на редки птици, риби и водни растения. Някои езера са създадени от древни царства като водни резервоари за напояване и ритуали, показвайки как природата и човешката култура са се преплитали хилядолетия. Ако съдържанието ви харесва, моля абонирайте се.